Ако изследванията ти показват повишени чернодробни ензими или лекарът е споменал омазняване, не го отлагай. Черният дроб изпълнява над 500 функции всеки ден. Разгражда токсини, регулира хормони, метаболизира мазнините, работи без пауза и без оплакване. Но когато е претоварен от лекарства, алкохол, мазна храна или просто от години натрупан стрес, тези процеси започват да се забавят и тялото го усеща, като умора без причина, като тежест и подуване след хранене, като усещане, че нещо не е наред, но не можеш да кажеш точно какво. Проблемът е, че черният дроб не боли. Той дава сигнали тихо и бавно, докато изследванията не покажат нещо или докато симптомите не станат достатъчно силни, за да не можеш да ги игнорираш. А повечето хора точно това правят, изчакват. Liver Protect е създаден за момента, в който вече не можеш да изчакваш. Не е поредният продукт с бял трън в символична доза. Формулата съдържа 240 мг стандартизиран силимарин. Дозировката, която реално защитава и регенерира чернодробните клетки. Фолинът спира масното натрупване и подпомага транспорта на мазнини от черния дроб. Артишокът и глухарчето стимулират жлъчката и ускоряват детоксикация. Берберинът нормализира чернодробните ензими и подпомага глюкозния метаболизъм. 6 съставки, всяка с конкретна роля, всички работещи заедно като система. Черният дроб има една способност, която повечето хора не знаят, може да се регенерира, но само ако му дадеш условията за това. Повишените ензими не се нормализират сами. Омазняването не изчезва с диета за седмица, но черният дроб може да се възстанови, ако действаш сега. Линкът под видеото.